Намирам се на 300 метра от къща за гости Златен бриз, на несанкционирано, незаконно сметище, което е направено на място на стария кариер, директно на пътя. Намирам се в момента под портала, къде се свалят буклуци. Стена, който се вижда около 6 метра висока. Сметище основното е нагоре, но тук се вижда мащаби, промишлени мащаби, с които се прави. 6 метра висока и както се вижда по-късно, тя е около 100 метра в дължина. Това значи за последните години, както отворено беше сметище, 100 метра дължина, 6 метра височина беше нахвърлена нов буклук. Основното е строителни големи камиони. Разбира се, че селските буклуци, които основно храсти и храни, не могат да направят такъв мащабен разрушение и замърсняване. Ето, навсякъде от 2 до 6 метра височина вече пораснали стари буклуци, пораснали с трева, но това е буклук. Аз се намирам се на буклук. Преди 3-4 години тук имаше дъното 6 метра под мен. Цялото това до пътя, къде е бяла кола, е нахвърлен в промишлени мащаби буклук. Различен по произход, основното строителен, но после станал мизерия за целия район. Изхвърлят тук абсолютно всичко, който не само замърснява, но и мириши в района. Разхвърли навсякъде турбички и буклуци. Сметището се продължава и в зимното време, който разрушава алтернативен път до къща Златен бриз, направен заедно с инвестиция с съседните имоти, направен чакъл, поддържан всяка година, но все пак се разрушава. Все пак се разрушава от големи камиони, които са документирани на отделни снимки и правят допълнителни били за пътя. Например, само за последните седмици беше направени тези дупки и полуразвален път нагоре. Ние сме намираме вече на около 200 метра от асфалт на селото Осинова.